Ти си от полицията, знаеш къде си ми на гост. Ми трескаш вратата, Да, не да ти тряскам вратата, никой не те е поръчал. Никой не те е поръчал, никой не те е поръчал от тебе. Нищо няма да си взема, връщай ми документите, бе, брат. Връщай ми документи, вади пистолета и ма гърми, айдай. Генгста ли си много? Връщай ми книжката и дърпай от тук, ще звънна сега на Люботако и ще го побърка. Викай ми екипа да ме арестуват тогава. Ще дойдат ли? Ай, викай ги. Да влизат злом, ай, викай ги. Ай, като си много генгста. Ко правиш, взеш ми книжката, върни ми документите. Върни ми документите. Бързо каза. Аз съм закона в тая държава, няма ми го трети тук. Идваш тук, докато се забавлявам и таковаш. Музиката долу. Разбираш ли? Техномаркет на Певски, като взима пари 500 евро за GBL. Разбираш ли? Няма ми такова, защото почна да ми писва от вас, казвам честно. Ще ми прави номера, тук ти ще си взеш книжката, маняк, осъзнай се какво правиш, защото има такива като тебе в Бургас, ще издадат дърветата. Вече ми писна, разбираш, аз съм по хуй тук и такова, разбираш, направо ми писва от вас, връщай ми книжката и ми се махайте от Airbnb-то и от всичко. Никой престъпление съм извършил, без тези проверки са минали дрегери-мрегери. Разбираш ли? Идваш ми 5 часа сутринта на главата. Спазвай малко законите, разбираш ли? Спазвай ги. Когато ме наскачат на Макс Файт, отиди и разследвай. Когато Джуджей изкача с 4 човека, отиди и разследвай. Разбираш ли? Не да мисля такова ти. Когато запукват путката пред полицаите, ходи и прави нещо като бият жени. Няма сигнал на 112. Кой подава сигнал на 112? Кой подава сигнал? Аз не съм във не съм поръчвал мъжки ескорт, не ме интересува, влизам вътре. Ти не си викал. Никой не съм викал. Някакъв датак не ме интересува, изхарчил съм 500 пъти повече пари в тази държава за 2 месеца от тия хора, разбираш ли, аз пълня хазната на тази държава. Дайте ми документи и ми писна. Когато преценим. Когато прецените ви? Коя районно кажеш си? Четвърто. Как са ти имената легитимация? Кой? Началото го казах. Ай, чао. Четвърто районно ще дойда утре, ще ги взема да знаеш. Утре идвам да ги взема сутринта. Заминавам за Пловдив. Ти слушаш и се успокоиш малко. Няма да се успокоиш. Просто ме набутвате човек, аз ти го обяснявам, като ма не човек. Разбираш. До сега бяхме приключили. Окей, давай пръв. На един таблет си, брат. Давай пръв и да заминавам. Да, до сега. 6:30 бах ти улите работи. Музика няма, вече стана 30 минути. Имаш по-важна работа, курви, простудки, сводници ръгат с нощи, София де Жанейро. Дай. Не съм викал да се карам и нищо, просто ти казвам, че направо това е... Ти не слушаш. Как да слушаме, ние сме... Аз не мога... Това е една проверка. Аз на видео съм проверен 500 пъти.